Айде група, мием прозорците, сипваме горивце и тръгваме за Мелник. Най-малкото кръче в България, но с най-голямо сърце. Тръгваме посока югозапад и потриваме ръчички. Очаква ни чудно вино, мелнишки пирамиди, кълдъръмени улички и спиращи дъха възрожденски къщи. Група, в момента в Мелник живеят около 250 души, но в миналото са стигали до 8000. Има сведения за крепостта Мелник още от 11 век. Първите заселници са били тракийското племе Медии. Оттам произлиза легендарният, точно така, Спартак. Не певеца. Мелник винаги е бил важен търговски и културен център, а днес е и божествено красив град-музей. Още в началото видяхме страхотна архитектура. Тука или току-що беха избрали нов папа, или вътре си изкарват много добре. Малко по-надолу имаше много як площад, уникални вековни чинари и страшни заведения. Пинахме една водица, прегърнахме чинара за здраве и се насочихме към музея на виното. Сваляме шапки с уважение, слизаме по стълбичките и вътре ни посреща тая красота. Имаше много интересни неща за историята, производството, съхранението и консумацията на вино и ракия. Видяхме нещо интересно на бара, отидохме да кажем здрасти и ни обясниха, че в Мелник винаги се пие. Проблем, че бехме с колата и трябваше да се играе камък ножица хартия. Група, късмета ми се усмихна и починахме дегустацията по старата система. 1, 2, 3, 3,5 и екскурзията замина. Шегичка група, те първа започваме. Слагаме ни очила и продължаваме с разходката по приказния Мелник. Колкото по-напред отиваме, толкова по-красиво става. Малки кълдъръмени улички, скатано винце на всеки ъгъл и перфектно настроение. Никво повече. Лека по лека се придвижихме и до Куртопуловата къща. Най-голямата възрожденска къща на Балканския полуостров. Отвънка има останки от фамилната черква Света Варвара, а къща е принадлежала на известната фамилия Куртопулови. Търговци на вино търгували из цяла Европа. Отиваме да разгледаме. Почваме с гостната. Има 2 реда по 12 прозореца, гледащи към 4-те посоки на света. Следваща е средната стая. Тук виенската филхармония е свирила няколко пъти. Продължаваме с спалнята. Много интересно е, че камината е във вид на минаре, а отгоре има православен кръст. Освен това има зимна градина, лятна тераса, столова за бизнес и разбира се, домашна сауна. А ако нещо стане бела, нема да се плашите. Точно среща има и тайник. Ама как се вика, да не се налага. Отиваме да проверим и избата. Посрещна ни чудна музичка, готино местенце за банкет, блага атмосфера и доскоро най-голямата бъчва България. 12 тона. А под къщата има специални тунели предназначени да отлежава винцето. Проверихме бъчите, време е да проверим и съдържанието. Имахме чудно посрещане и невероятна дегустация. Гого пробва и топло и студена минерална, а аз пробвах Руен, Мелник 55, Мерло, широка мелнишка, купаж сортове и малко дегустация от пуренцето. Май си изкарахме фантастично, а Мелник е чудесен. Хапваме една супичка